Ако искате да ме подкрепите във Fortnite или където и да е, може да натиснете в Fortnite Shop Support Creator код, пишете Starboy Vevo, така се пише, Search и така ме подкрепяте. Също така този код изчезва през някакво време, така че от време на време поглеждате го. Благодаря ви, хаштаг Атта сега, приятно гледане. И какво става, хора? Днес ще цъкнем една игра Soul Battle Royale на новия сезон, на 7-ми чаптър на играта. Вече съм поиграл доста, както виждате, 29 левел съм. И да се впускаме, да видим какво ще намерим. И ето ни тук, вече в играта. Надявам се добре да се вижда, аз после ще видя на монтажа де. Не ми лагва, надявам се и при вас да се вижда добре. И ударете един лайк на това видео. Абонирайте се за новия канал. Между другото, не съм много добър, но старая се да съм. Ако искате, играя и други игри, аз ще напиша долу в описанието кои. Можете да ми пишете като коментар, че каква да е следващата игра, която искате да видите. Сега ще паднем. Айде е там. Тип, лек тип. Ако искате да паднете някъде, където се минава над това място, по-добре паднете по-рано, за да имате по-хубав деплой тайм. И така, да видим сега, виждам двама плеери, трима. Надявам се да не са толкова добри. Но повечето в тази игра са добри, т.е. там не е добър. Много има бос тука. Идва още един. Не можа да ме нацели. By the way, имам Support Creator код. Ще го напиша също долу в описанието. Ако си купувате някакви неща с V-Bucks, използвайте го, така ме подкрепяте. Някой яко се гърми около мен. Та да, не очаквайте някакъв фулд геймплей от мен, но... Да, ще ме нацелиш. Този беше AI. Също така ще отрязвам и по тъпите моменти, докато лутвам, обикалям, търса. Още ли хора има тук? Минус 100. Ох! Как през стената ме бодна, не разбрах. Да, избяга като малка женичка. Да. Клипнат като мастия, да му изядеме пицата. Така. Ходим да си вземе контракта. Явно убиха моят човек. Така. By the way, ако вие играете в Fortnite, казвайте ми кой левел сте. Аха, тичкай. Този беше бот. Това си го взимам. Не ми строй, брат. Минус 100. Минус 110. Бягаш, а? Как му върза му хора тука. Направим още една игра. И после ще направя трета.
тъй като знам, че като обработа видеото ще е много късо, защото миналата игра умрях много бързо. Аз, както казах, не съм много добър на тази игра. Но старая се. Първата ми победа, by the way, беше от телефон. Добре, хубава локация. Няма хора около мен, поне не чувам. Има пак бос, разбира се, той тук винаги си има бос. Който беше добия. И аз не мога да стигна до този, дето добия. Но сега ще стигнем хора, няма сплаща. Ти боса ли биеш, бе, бастун? Къде отиде този, бе? Тъй като стане сета и става хора. Така, това оръжие е добро. Браво на мен. Добре, просто няма да падам тук. Така, това е вече последната ми игра. Добре, да паднем ето тук на хубавите честове. By the way, в началото падат повечето хора, но мен не ме е страх, каквото Сабия покаже. Така, имаме оръжие. Едно на 0 за мене. Да, и както видяхте, ме спукаха от бой. Благодаря ви, че гледахте видеото до край. Лайк, сабскрайб и всичко най-най.